Здравейте и добре дошли отново в канала ми. Тази седмица избрах да ви покажа малко по-различно видео от тези, които съм качвала до този момент на канала си. Темата на днешното видео е доста интересна. Ще ви покажа стъпка по стъпка как рисувам веждите си. Също така ще споделя с вас какви продукти използвам, защо ги предпочитам, каква е техниката ми на изобразяване и освен това какви са инструментите, които са ви необходими. Така че ако смятате, че това видео ще ви бъде интересно, продължавайте да гледате. Първото нещо, което винаги правя преди да започна да рисувам веждите си, е да ги подредя. Срещвам ги с ето такава четка, която наподобява четката на спирала за мигли. Така че ако не разполагате с точно такава, може да си измиете четката от някоя стара спирала. Следващата стъпка, която прилагам, е да нанеса течен гел за вежди. Използвам Gimme Brow от Benefit, като идеята ми е чрез него да създам някакъв естествен обем и гъстота на косъмчетата по веждите си. Както при сресването, така и при нанасянето на гела сресвате по посоката на растежа на косъмчетата. И между другото, ако не разполагате с някакъв такъв гел, може да си вземете някаква цветна спирала за мигли в кафяв цвят, разбира се, така че да отговаря на естествения цвят на косъмчетата ви, върши абсолютно същата работа. Може да видите очевидната разлика между веждата, върху която имам гел, и веждата, върху която нямам. След като съм нанесла течния гел, преминавам към следващата стъпка, в която ще оформя веждата и ще попълня местата и зоните, в които липсват косъмчета и които общо взето не ми харесват. За себе си предпочитам геловете, които смятам за доста по-дълготрайни, или поне върху моята кожа играят такава роля, защото когато нося молив, при отделянето на себума в зоната около веждите, пигмента, който е в самия молив, избледнява и изчезва до края на деня, докато при геловете това нещо не ми се случва. Четката, която нанасям, когато използвам такъв тип гел, е плоска, изкосена, бих казала четка за очна линия, защото с нея се работи много прецизно. Тази, която използвам в момента, е от Zoeva в номер 317. Взимам малко количество от гела и започвам с нанасянето му, като стартирам от горната част на веждата. Нанасям от най-вътрешния по продължение към най-външния ъгъл, като идеята ми е да подчертая естествената форма, която веждите ми имат. Обикновено, като рисувам веждите си, ги разресвам поне 2-3 пъти, като по този начин разнасям или съответно отнемам, ако съм нанесла по-голямо количество от продукта. След като сме нанесли гела в горната част на веждата, сега е време да попълним и оформим долната. Отново взимаме съвсем малко количество от гела. Почвам от най-вътрешния към най-външния ъгъл, като лично за себе си предпочитам да не излизам от формата и дебелината на веждите си. Но все пак, ако при вас е наложително, трябва да бъдете много внимателни, за да избегнете ефекта на ултраизкуствено нарисувани вежди. С количеството продукт, което е останало по четката, почвам да попълвам и оформям най-вътрешната част, като се старая да не наслоявам продукт така, че да изглежда отсечено и квадратно и по-наситено, отколкото е самата ми вежда в основата си. За да завърша процедурата, преминавам и към третата последна стъпка, а именно да хайлайтна зоната под веждата. Това нещо ще се случи с помощта на ето такава плоска четка от изкуствен косъм, която е предназначена за кремообразни продукти. Тази, която използвам, е от Inglot в номер 22T. А коректора, който ще ми помогне да почистя зоната и да я хайлайтна, е ето този от MAC в номер NW20. Много внимателно с върха на четката нанасям коректора по продължение отвътре навън, след което разнасям и преливам. И така готови сме. Нарочно направих едната и оставих другата в суров вариант, за да може да видите каква е разликата между натуралната и между изрисуваната ми вежда. Надявам се това видео да е било полезно поне за една малка част от вас. Ако е така, може да дадете един палец нагоре, също така да се абонирате тук отдолу за канала ми. В бокса с информация може да откриете линкове към профилите ми в социалните мрежи Facebook и Instagram. Също така, ако не сте гледали последните ми видеа, може да ги видите тук някъде около мен.
Това беше от мен, ще се видим в следващото видео.